Така изглежда картончето на самобръсначката. Това са два картона отделни, които могат да се разделят, може и цялостен да се сложи, но в повечето магазини виждате само тази част едната. Като на корицата, да го нарека, съм аз в работната си среда, в която постригвам. Това е салона. Тук имаме едно кръгче, което показва колко ножчета има самобръсначката, а именно 3. В времето, когато трябва да избирам колко ножчета да има, знаете, те са от 1 до 4, има и може би и с повече, но аз избрах да съм с 3 ножчета, защото е една златна среда. Първо и цената исках да е по-ефтина от другите марки, така че е съобразено бройката, съобразени са и бройката на ножчетата, съобразена и дръжката. Не сме наблегнали толкова много на дръжката. Не изглежда като повече такива спортни дръжки на самобръсначки,